Така, здравейте, пичовки и пичови. Аз съм Агент Пращо и днес играем в Divictus Gaming, където ще гледаме за хакове. Опа, написал го грешно. Така. Да вира кой ми мяза повече на хака. Hot Dog 40 геймър. Добър, Hot Dog 40 геймър. Хакер! Как си го построил това, бе? Хакер! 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 Вау, каква резиденция! Вау! Какво правиш? Тайно място. Не, добре, айде. Кой ми няма повече на хакер? X-Dragon BG. Окей. X-Dragon BG. Той нищо не забелязва. Той нищо не забелязва. Но иска да забележи. Но е много як Холм. Да си кажа, бе. Той нищо не забелязва. Но той забелязва нещо. Но той нищо не забелязва. Добре, яко. Яко се получи. Защото има 4. Чакай! Значи съм заключен. Добре, аре, карай. Ици факлата. Окей, факлата. Не ици факлата. Факлата. Майко. Яка къща? Къща ли? Това не е къща. Ще ви покажа аз какво е къща. Моята. Чакай. Бам. Чакайте. Това се казва направена на гейбата едно къща. И грифари. Ми знаят Реса. Така малката рекичка преди беше без оградки, ама един зече падна и рипна. Защото беше толкова добър. Кой е това? Кой? Здрасти! Какво текста? Хаштаг став. Хаштаг. Окей. Махнах два нищо, защото това е Волтек все пак. Фак. Тук какво имам долу? Аз не знам какво съм правил. Тук вече няма... щита ми! Окей. Нямам нищо. Тук би трябвало да е като Честрум, но не е Честрум. Рес, псет. Няма нищо. Защо още ровя? Айде тук долното. Нямам нищо. Но сега Voltex. What the fuck? И това той го праща. Опси, направих нещо май грешно. Сега Voltex. Кажи задара на YouTube. Окей. Гледам за хакове. Ако искаш, ела с мен.
тук, не гледам. Така, ваниш. Що се го пише грешно? Между другото може и Форти, Асфалт, някъде XP. Питбул, окей. Да, най-грамотно написано от име. В смисъл, то е грамотно написано, но кой не може да го прочете. Питбул. Бам! Ох, мам. Колко хора има на това ПВП, бе? Разказа ми се играта. Warp PvP. Не ARP. Warp PvP. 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 Добре. Най. Game от 1. Че не искаме така за малко да ме килнат. Ти хак ли си? Кой иска да пукне да се тъпа? Чакайте. Не, аз не искам да ги вземам тия. Който иска да пукне да се тъпа. Dead. Нямам тъп. Или тука. Пак. Тука. Бам. Ха. Ти не можеш да ме хванеш. Здрасти, пичуи. Как ста? Здрасти. Как си? Коста Волтекс махни гъмато е. Я да мълчиш. Я мълчи. Те пернем. Какво направя на къща? Направо ми се иска да фана TNT-то. Продавам хоум. Подземна база. Баса. Продавам подземна баса. Какво продажа? Мазе сказани ли? Какво бе? Ще се надлитаме? Аре, чао. Ми. Аз съм като камион. Тежкотоварен. Най-доброто. Тук долу сега ще ми хейтят в коментарите за това, което направих. Тук ще ми изхейтят много тежко. Скам! Чакайте. Пси. Викам махна го. From in-game comments. Окей. Така сега... Преско. Слекс. Така ли? Пардон. Терор БГ. Тъпа. Терор БГ. Майко. Много айтами, бе. Окей, това мисля, че знам какво е. И ти не си сериозен. Сериозно не точно му взе главата, бе. Арес. Това е една енигма. Окей, то го знам. Енигма, окей. Енигма. Той е на Dark Pro BG. Не, геймер, окей, чакай, защо BG? Този всъщност е най-добрия. Той ще му разкаже играта, като го хване. Бягай, моето момче, бягай. Пси, защо отварям често? Опса! X1, X5.
Давай, давай, давай ти срещу скелета, давай, това че си не... Ау! Най-добрия, еха! Скелета е по-добър от тебе. Какво правиш, бе? Как скаш ти? Терор БГ. Само щях да го изси. Аре, последно ти дам за 25. КПДЛ, гладиатор, аре, хаки, супер геймър. Охо, това ми е апетитно. Хаки, супер геймър. Чилот ли си е? Нали си хаки супер геймър, ей, читър, що си е на спауна. Тук трябва хакиш вече да те банвам. Трябва да те банваме, момче. Те банвам. А не си на спауна, тук си кибичиш. Dark Light. Лигоп? LP. Защо всичките аутисти сте на спауна, бе? Аз зафанах хакер, бате, те всичките на спауна. ТП-40... И той ще е на спауна. Окей, той е на ПВ-то. Хе. Барселона. ТП Барселона. Ох, той аутист ли е тука, бе? Аутист. Това не е честно. Защо всеки път? Сайдиум. Не гледам последен човек и... Охо, какво? Чакай, бе, читър. Що го правиш това? Знаете ли какво ме интересува? Гледам последен двама човека. Рандом име. Рандом име. Аутист. Ти също ли си на спелна? Петър 25. И то ще е на спална. Окей, искам ти взех 2 блокчета. Ще правиш ли нещо, бе, аутист? Аутист. Кажете чао на... Окей, тук. Чакайте, още не е чао. Ще раздвижиш ли? Да, движение. Какво правиш, бе, брат? Къща подземна баса. Раде. Чек да пробвам отново. Защо му го даваш? Не! Чакайте. Кажете чао на YouTube, пичуи! Чао! Бъбъ! Бай! Как се дава рез на някой? Ти не си сериозен. Това не е чао, бе! Ей! Така, надявам се епизода ви е харесал. Другия път, ако искате, мога да пранкваме. И мисля, че това е от епизода. Коментирайте! Бъдете геймъри и дайте по един лайк. Че стане много дълъг, ще ми вземем твърде много място от 2 терабайта в компютъра. Чакай да. Една секунда. Сега. Какво да гледам, бе? Диск. Защо не ми показва колко... Не, фак. Окей. Аз ставам, защото просто вече не ми се цъка. Казвам ви чао. Нали сте геймъри и лайквате? Защото аз се схраня с лайкове. Ако обичате храната и обичате лайковете, дайте по един лайк. Аре, бъба от мен.